За това, че толкова година съм отделил от живота си, ударен на съдействието. Е едно голямо признание. И най-вече от вас, журналистите. Кой беше най-тежкият момент, най-тежкият матч през тази година, който си? Може би най-тежкият матч, който ръководих тази година, беше матча между Левски и Лудогорец, с който в третия матч се решаваше титлата, който беше на Герена. Какво си мисли един съдия преди такива матчове? Мисля си, че трябва да дам най-доброто от себе си, да не попречим на футболистите да играят с игра и да дадем шанс на двата отбора, който е по-добър на терена, да спечели. Може би един чудесен завършък на годината за вас ще бъде двубоят между Левски и ЦСК, важен за продължаване на турнира за Купата на България. Вече имате опит с тези мачове. За това трябва да питате председателя на съдийската комисия. Кой матч е? Винаги съм се старал, когато ми гласуват доверие, да дам най-доброто от себе си, да защитя моето име преди всичко и по този начин името на цялата съдийска комисия и на футболния съюз. Защо считат всички, че съдийството през изминалата година е по-добро в сравнение с минали години и спряха ли тези контакти президент и съдии и натиска, за който говорихме толкова дълго време? Ами вие много добре знаете, че в годините има едно доста наслагвано негативно отношение към съдийството и мисля, че действително тая година има доста голямо развитие в това отношение. Мисля, че съдиите се стремят да дават най-доброто от себе си, да показват качествата си и по този начин да се дигне нивото както на съдийството, така и на футбола в България. Кой е най-трудният ти мач, кой е най-лесният ти мач? Всеки мач е такъв, който се направи сега. В смисъл, когато се представиш по най-добрия начин. Мисля, че това нещата се